които ни гледат. Ние сме чародейките или поне две от тях. Всъщност сме четири приятелки, които създадохме този подкаст с идеята веднъж седмично да се събираме заедно, тъй като ние не живееме дори в една държава, да се събираме заедно, да си пиеме заедно кафето, да разискваме разни типично женски теми, с които може би да сме полезни, защо не и забавни за някой от вас. Здрасти, Петя, как си? Здравейте, добре съм. Добре. Аз приключих задълженията към детето и съм готова за разговори. И си на мое разположение. Да. Темата, която си избрахме за днес е социални мрежи. Смятам, че ние всички сме малко или много засегнати от тази тема. Има какво да си поговорим. Аз мисля да започна с един въпрос към теб, а именно колко горе-долу средно време на ден прекарваш ти в социалните мрежи и в кои от тях? Правила ли си някога, замислила ли си или гледала ли си в телефона статистиката? Вчера направих тази статистика, просто защото знаех, че най-вероятно ще стане въпрос за това колко горе-долу средно прекарваме на ден. Искам да ти кажа, че аз съм изненадана от статистиката, която показа моя телефон, защото имайки предвид това, че аз съм заета по цял ден с детето си и мисля, че изобщо нямам допир досег до телефона си в много голяма част от деня си, всъщност се оказва, че за последните 15 часа аз имах отделено време на месенджер 2 часа и 26 минути за последните 15 часа. Във Фейсбук съм прекарала 36 минути, Инстаграм 18 минути, Viber 30 минути, 12 минути в YouTube. Говорила съм по телефона 10 минути, гласови обаждания, каквото и да означава това 3 минути, Google 4 минути. Ако трябва да обобщим, това са горе-долу около 4 часа само за последните 15. А ако трябва да го сметнем за 24 часа, просто не искам да си мисля каква ще бъде Ама стойността. не, 15 часа ти е бил активен телефона, през останалото време се предполага, че си спала и той е бил неактивен, затова може би че е засяко активността за тия 15 часа. Ти докато спиш да цъкаш. Това е от последното зареждане на батерията ми всъщност. Аз го зареждам обикновено вечер докато спя, което означава, че това е за 15 часа, в които аз не съм спала. Да, да, да. Знаеш ли? Значи, ти прекарваш най-много време в месенджер. Не така? Горе-долу 4 часа средно на ден. Аз погледнах също моята статистика тази сутрин и ми излезе, че средно на ден прекарвам по 4 часа. Като пика при мен е петък и събота, там тогава се активирам повече и социалната мрежа, която ми е на върха, аз не съм изненадана, това е YouTube. А след нея е Messenger, което веднага мога да ти кажа откъде идва, предполагам, че се досещаш, тъй като аз развивам някакви канали в YouTube, е нормално там да прекарвам повече време, дори да качвайки мои видеа и не само аз по принцип има доста канали, които следя в YouTube и понеже аз и телевизия не гледам, горе-долу YouTube ми е основният източник на информация и знания, които аз получавам, идва оттам. А месенджер използвам, за да контактувам с приятелите си, роднините си в България за видеовръзка, тъй като това е най-удобният начин и това е обяснението за месенджера. В Messenger аз пък активно участвам в две групи. Едната е групата с нашите прекрасни чародейки, в която напоследък, нали, след като започнахме да снимаме подкаста, някак си се възобнови, почнахме да се пишем по-често. И имам още една група от мен и още три мои съученички, които заедно станахме майки в една и съща година и общо взето там споделяме информация относно децата и не само, но в тези две групи прекарвам най-много време. И другото, което е месенджер по същия начин, аз използвам за видеовръзка с мои близки и роднини, тъй като нали, ние сме в Пловдив, те не са тук при нас и това е единствения вариант да се свържим лице в лице. Да. На тази тема, сега аз да те питам, тъй като едно време ти знаеш, роднини или приятели, които са в чужбина, както сме ние сега, имаха връзка единствено и само с телефона. Според теб това плюс ли е сега, че можем да се виждаме или до някъде е минус? Еми, в това отношение го намирам като един голям плюс, защото нали, няма нужда да пращаме почтенски кълъп
или картички да лепиме марки и да чакаме отговор след месеци. Огромен плюс е за мен, за човечеството, бързата комуникация, която ни дават социалните мрежи. Ако ги използваме, нали, аз изхождам от това, аз как гледам на нещата и начинът, по който аз използвам социалните мрежи, но като се замислиш за един тинейджър какво влияние има социалните мрежи, може би бих казала, че повече е негативно, отколкото положително, но за един зрял индивид, който ясно си дава сметка и знае къде се намира и в какъв свят, социалните мрежи могат да носят повече позитиви. Мислиш ли, че точно при тинейджърите или при някои хора то създава дистанция? Например, аз от своя гледна точка, първо ще отговоря, за да разбереш какво искам точно да се улавя много често, да ни кажа, че това е практика вече при мен, когато искам да водя кореспонденция с някой, по-често да си пиша, отколкото да се чуем в видеовръзка или да се чуем по телефона. По-често вече връзката ни е с писане, което не е чак така близко, колкото видеовръзка, примерно, или да чуеш гласа на отсрещния. Замисляла ли си се защо това се случва при теб? Защото при мен го няма. Аз винаги съм предпочитала да набера човека дори с видеовръзка, за да мога докато говоря. Аз първо предпочитам да говоря с някой, за да чуя интонацията му и да усетя настроението му, отколкото чрез думи и съобщения. И второ, предпочитам да го виждам дори докато говоря с него. Обаче, сега като се замисля, по-голяма част от приятелките, на които съм се опитвала по този начин да им се обадя, те не ми отговарят или няма да ми вдигнат и после ще започне кореспонденцията с съобщение, което на мен пък не ми харесва и аз го избягвам. При теб що се получава така? Да предпочиташ да пишеш съобщения? Честно казано, не мога. Понякога това се случва заради детето ми. Ако то спи, аз не мога да отговоря. Нали, тогава започвам да пиша, но като се замисля, тя не през цялото време спи, но въпреки това аз не си... Или може би просто участвам в групи, които не са само от един човек, а няколко и поне на няколко от тях не е удобно. Не знам, не мога да се го обясня честно казано, но е факт, че при мен много често това се случва дори с роднини. Например, сами. Често пъти с него по същия начин ние се пишем, не говорим лете-плете. Това е кофти, като се замислиш. Смисъл, не трябва да се губи тая истинската комуникация. Добре, тя не е очи в очи, но разговорът е съвсем различно нещо и усещаш човек. Така е. Да. Работи на това. В смисъл, старай се поне, когато искаш да водиш комуникация не с група от хора, ми с един човек, старай се да е в разговор, не с съобщения. Аз съм да те питам нещо друго. Замисляла ли си се с какво са ти полезни тия социални мрежи? Чакай сега. Първо на предния... Да, ти всъщност отговори къде прекарваш най-много време. За тебе е месенджер, така както да ти каза. Замисляла ли си се тези социални мрежи? Какви ползи ти носят? Какво хубаво извличаш ти от тях? И замисляла ли си какви негативи също така ти дават? Както казахме вече, ползите специално от месенджер и от социалните мрежи са това, че мога да имам постоянна връзка с някой, без значение дали ще бъде видеовръзка или ще си пишем. Но мисля, че негативите са много по-големи, честно казано, защото аз пък съм се хващала много пъти да се ровя във Фейсбук, просто да скролвам, дори без да гледам. Просто по навик взимам телефона и започвам да скролвам. Да се цъкаш. Да се цъкам. И усещам, че всъщност аз какво правя? Аз си губя времето. Аз просто стоя на телефона и си цъкам, нито извличам някаква полезна информация, нито нищо. Едно следя живота на хората, който според мен пък, и това ще бъде един от следващите ми въпроси, специално Фейсбук, например, там живота на хората винаги изглежда много щастлив. Там е малко по-различно от реалността. Ако трябва да се. Така че... На този въпрос това е единственият негатив, който аз откривам за себе си. И повече мога да говоря за Инстаграм като социална мрежа, тъй като Фейсбук аз имам много малко приятели, да не кажа 222,
защото ония ден ги погледнах. И пак са ми много, защото не всички 222 са ми лично познати и близки, но аз не допускам хора много във Фейсбука си. И съответно те са някакви отбрани хора, близки до мен, нали, като мислени се предполага. И т.е. като си отворя Фейсбук, аз нямам ам, такъв тип да ме зариват безмислени снимки, статуси на моите приятели. Няма много неща за гледане. Обаче пък имам наблюдение в Инстаграм, тъй като аз там използвам тази социална мрежа за моя фитнес канал. И там съм последвала някои по-известни лица, личности, български и не. И там, когато отвориш, за мен Инстаграм е думата за изкуствен, напудрен живот, толкова далече от реалността. И единственият негатив, който намирам аз за себе си в социалните мрежи е това, че да, то не ме и дразни, не ме и напряга, обаче, примерно, аз го усещам, долавям и се чудя защо продължават тия хора да се снимат с един тон филтри, да използват някакви апликации, които да им променят телата, да изглеждат по-едискви, не знам си какви, по-дълги крака, по-тънки тайли. И това не ми харесва главно в социалните Което мрежи. е странно. Изключвам известните личности, за които ти каза, с които няма да се срещнеш пред блока, А, но има хора, които, например, съседи. Аз съм забелязала, ето една съседка, сега ще кажа, която във Фейсбука си изглежда вау, наистина. Всъщност, обаче, се излизаме с децата пред блока, тя няма нищо общо и се чудя за кого го прави тя? Себе си ли лъже Ами, или останалите? Носи повече самочувствие или всъщност какво носи тази нереална представа? аз също се сещам веднага за една моя позната, която много си обработва снимките. Може би аз го давам на това, че имат ниско самочувствие и не харесват някои неща, чисто визуално в себе си, и като ползват такива апликации да ги направят по-барви вид. И трупайки някакви лайкове отдолу и коментари, супер си красива, прекрасна, не знам си това, си повдигат изкуствено самочувствието. Относно известните личности, веднага мога да спомена една, тя е Андрея, която няма абсолютно... Аз на живо не съм я виждала, но моята сестра преди време я е обслужвала, която е работила в едно заведение. Абсолютно нищо общо. Смисъл, тя тази въпросната Андрея, нали, ходи по участия, ходи по заведения да се храни. Хората, които я гледат в Инстаграм, ще я видят и на живо. Тя е с 10 кг разлика от едните към другите снимки. На едните 1,70 м изглежда, реално е 1,50 м. В смисъл, тези хора повече стават за смях, отколкото за възхищение, според мен. Да. Да. Напълно излишна, някаква суета излишна. Знаеш ли, ти каза, че за тебе позитива главният е връзката ти с близките ти от социалните мрежи. А Да. пък аз за себе си мисля, че главният позитив, който извличам от социалните мрежи е това, че научавам нови знания и нови неща. Такива, които аз казах, че телевизия не гледам, не че от телевизията човек в принцип може да научи нещо истинско и ново. И съм си селектирала няколко канала в YouTube. Аз съм в фен главно на YouTube, няколко канала, които следвам и във времето съм им се доверила на информацията, защото, нали, или аз лично съм си я проверила, или както казах, във времето им имам доверие на хората и от тях обичам да научавам, примерно, някакъв тип класации, дори неща, които са свързани с България, и не български канали. Например, обичам такива, които са свързани с алтернативния начин на живот. Хора, които, например, в Австралия строят си сами къща, отглеждат си сами продукцията и такива неща. И аз обичам да ги научавам тия неща. Също и хора, които ме вдъхновяват. И в тази връзка искам да те питам, ти имаш ли някакви канали, например в YouTube или хора, влогъри, инфлуенсъри, които следваш, защо ги следваш и кои са те? Ами аз по същия начин като теб телевизия много не гледам. Всъщност нямам и... всъщност се оказва, че имам доста време да прекарвам на телефона. Аз мислех, че нямам. Но единствения канал, който следвам, а не единствения, всъщност те са два. Единия канал е твоя фитнес канал, който искам пак да направя една бърза рекламка, който ми на раждането да отслабна страшно много, за което благодаря. И да води един по-здравословен начин на живот. И другия канал, който следвам е на Станислав Станов.
Да. Просто и аз по някакъв начин, по принцип, когато черпя информация от интернет или от някоя социална мрежа, задължително проверявам поне на още едно място достоверността му, защото не можеш да вярваш на всичко, което просто се предлага така на първа ръка. Със сигурност трябва да провериш има ли истинност в тази информация. И съм стигнала до заключението, че той казва доста интересни и истински неща. Той е човека, който следя. И така, че следиш много хора, че сама каза, че следиш доста Еми, хора, канали. значително, значително повече, обаче ти можеш да следиш два канала, обаче и двата са си проверени и доказани във времето. Добре, аз сама себе си не следя, обаче пък следя Цанов, канала на Цанов напред и нагоре от не знам колко време. Много време. Може би почти от самото му начало. И наистина Да, много харесвам съдържанието, което той публикува. Смятам, че много докосва хората. И смятам, че точно. прави една много различна и такава докосващите направо право в сърцето журналистика за наболели теми. За наболели теми точно на време, точно на Да. място и ги разказва така, че да бъде интересно на всички. Аз А, ще оставя някъде тук по екрана всички канали, които споменаваме, за нашите зрители, които пък не са ги чували и искат да ги видят кои са. Аз, за разлика от тебе, следвам много повече канали. Както споменах, обичам да гледам и чисто такива, от които да извличам информация, да научавам нови неща. Веднага мога да кажа, че на The Clashers канала е точно такъв. също, да. Чак да следя не бих казала. При него има нещо друго, което мен леко ме дразни. Тази монотонност в гласа му. Всичко се случва на един равен тон. Но пък наистина е много полезна информация, много интересни неща. Да, това си му е стила, да. Друг канал, който харесвам, той е основно пак за класации, пак е български, е на IDBG. Те там правят и класации, и по-забавни неща, не го знаеш, трябва да го провериш. Добре, Да. Цанов го споменах. Харесвам и следя и няколко такива хумористични забавни канали, кои по чисто родова линия подкрепям. Други пък, например, Света на Ванката, харесвам хумора. Такава видеята, Алабала е другият забавен канал, който следя. Харесвам и канали, които са, както споменах, за алтернативен начин на живот. Някои от тях са български. Например, това е предаване, което мисля, че го има и по телевизията, но аз го следя онлайн в YouTube, да хванеш гората. Да. Така, друг канал, такъв е Бохо Соус, двама, няма да изпадам в подробности, ще оставя някъде тук скриншот на техния канал, който иска да ги види, двама, които се връщат от Канада и заживяват на село, сами си ремонтират старата къща, сами си гледат продукцията. Следя много и чуждестранни такива канали, Tiny House, Big Living за малки къщи, мобилни домове, как хората нямаме нужда да се обграждаме от много пространство и вещи, за да живеем добре. Следя и фитнес канали, понеже се занимавам с това. Следя няколко канала, които ме вдъхновяват, ще ги оставя и тях. Имам няколко влогърски канала, които следя. Един от тях е на Йоана Леля. Така, аз не знам вече колко време ви говоря за нея, не знам дали сте проверили, но тя качва видеа, супер ненапудрена, супер непринудена, естествена жена, която може да те вдъхнови, защото прави готини работи, такива на начините на мислене и на живот, много се доближават до мен. И така, следя доста канали, аз покарам доста време в YouTube. Обичам Да. да. Интересно ми е кога успява, кога всъщност е това твоето време за YouTube вечер, когато преспиш децата? Да, Кога постоянно се всъщност, мъжа нещо? да, моето време на екрана е главно вечер, когато децата са си легнали. И така, обичам да си пускам някое видео преди да заспя, дали... Ето, сега пропуснах да спомена напоследък, следя доста и такива спиритуални, някакви духовни канали, Мгм. които пък са много по-подходящи за гледане вече преди да спиш, защото успокояват, говорят за духовни неща, не те напрягат с някакви житейски проблеми и световни проблеми. Някои от каналите са Без граници на, Невена Цонева, един канал
Двете страни на монетата, мисля, че се казва, ще го оставя и него, с Али Владимирова, психолога. Такива канали, които те накарат така да бръкнеш в душата си, да се замислиш над някакви а, по-духовни неща. Следя и криминални канали, но Релаксираш. да, те са релаксиращи и добре ми действат преди да заспя, за разлика от криминалните, които следя за супер някакви, за масово и на такива теми. Тях не ги препоръчвам вечерта. Да, моето време е вечер, когато заспят децата, пускам си нещо, гледам си. А през деня, ако използвам социални мрежи, то ще да се свържа с някой роднина, с приятел или нещо за моите социални мрежи да кача някакво видео. А, Горе-долу си промених концепцията от преди, когато се създадоха социалните мрежи, Фейсбук, например, тогава всеки качваше какви ли не снимки, какви ли не статуси, да се покаже, да се тагне, че е тук, че е там, хората да го гледат. Тотално съм си изменила концепцията на Фейсбук, да речем, и там не качвам, не споделям къде съм на почивка или с кого съм. Я виж сега, искаш да ме питаш нещо ли? Да. Тъй Да, като споменахме децата, нали, и това, че използваш времето в интернет, след като те заспитат, ти самата даваш ли разрешаваш на твоите деца да гледат телевизия, да използват интернет, да гледат филмчета или клипчета? Не, моите деца, като изключим големият, който е на 15 години, той има си телефон, той си ползва интернет. За съжаление, прекарва повече отколкото на мен се иска време в социални мрежи, безмислени като TikTok, например. Но другите двама са на 6 и на 3. Те не влизат в интернет, не използват интернет. Единствено, ако аз съм случвало се в някакви единични случаи. Ще дам пример. Наскоро бяхме с малкия за първ път на зъболекар и в коридора, докато аз попълвах формуляра за записване и чакахме да го извикат, пуснах в YouTube филмче на Пепа и Джордж, които са в зъболекарския кабинет, за да му покажа колко е забавно. Всъщност някакви една-две минути му пуснах да го надъхам, нали? Да влезе да седне на стола, което всъщност много помогна. Някакви супер редки случаи, не им давам телефон сами да си го управляват. Телевизия имат максимум един час на ден, само когато ние преценим и каквото ние кажем. Да. И то е нещо от телевизията, не от YouTube или така. Така че не, малките не използват. Кажи Да, ти, да. нека да кажем за екранното време. Мисля, че при децата, мисля, че е наистина много важно и мисля, че доста хора не обръщат внимание на това. Но психолози, логопеди, хора, които се занимават с деца, които са завършили, са на мнение, че деца под 3 години изобщо не трябва да имат никакво екранно време. От колко? Под 3 години. Нула екранно време. Аз забелязвам доста голяма разлика всъщност на практика, тъй като много често на заведение или дори в парка има деца, които майките са извели в парка да играят, а всъщност те са малки деца. На годините на моята дъщеря, около 2 годишни, те са на телефона. Седнали на пейката и гледат на телефона. Признавам, аз също вече давам на детето ми да гледа, но първата една година тя не гледаше телевизия, не гледаше от телефон, от никъде. Просто тя има проблем с храната. Тя трябва да е залисана в нещо, за да яде, защото е много злоядо дете. И в такива случаи, в които нищо цял ден не е хапала, аз просто нямам друг избор, освен да я пусна, но не давам телефона. Другото, което казват лекарите, е, че е по-добре, ако ще се дава на детето да гледа някакви видеа, то да бъде на голям екран, а не на телефона близо до очите, защото е още по-вредно. Още повече бях чела също, че особено преди заспиване не трябва да се дават на децата телефони, защото те ги разсейват, разконцентрират, превъзбуждат и заспиването става по-трудно и по-неспокойно. И ако ще се дава на децата да гледат, то да бъде в първата част от деня. Друго какво за гледането? Има много информация по темата. Просто аз поддържам тезата, че е твърде рано да се хипнотизират децата, защото аз съм била свидетел на това, като пусна на Виктория да гледа телевизия.
за да може, примерно, да се храни или аз да свърша нещо набързо. И стоя до нея отстрани, бийки. Повтарям името, тя е като зомбирана, тя гледа в екрана и не може да се отмести погледа. Дори нали, казват, че всъщност децата на такава малка възраст, те не могат нищо да научат то дори не може да бъде образователно, тъй като те просто виждат смяна на картинки, смяна на цветове, но не могат да разберат нищо и да научат нищо, освен ако ти не си до тях и не преразказваш историята. Те да чуят, нали, а не просто да видят. Ако питаш мен, изобщо трябва всеки един, обаче, нали, да започнем от там, че не всеки един родител въобще е осъзнат родител и осъзнат индивид сам за себе си да прецени до какво води социалната мрежа, а после да се замисли какво причинява на детето си и че му прави мозъка компот. И че децата, както каза ти, под 3 годишна възраст имат нужда единствено да гледат картинки от книжки, а не от екрана. И пресен пример, вчера в болницата прекарахме доста часове с малкия. До нас имаше една жена с бебе в количка, което нямаше една година. Това бебе държа така телефон през цялото време. На всичко отгоре, докато то гледаше някакви картинки, не знам какви, тя беше пуснала и музика да върви, някаква рап музика с супер неподходящи думи. То нищо, че е на една година. Около него има и други деца, пък и то попива. Значи слушаш гангстерска музика, гледаш някакви детски филмчета и си на 8 месеца. И смисъл, какво се очаква да стане това дете един ден? Няма да коментирам. Според мен трябва, не знам, трябва да има. Не знам какво трябва да има. Училище за родители или затвор за такива родители, наказания за такива родители, то просто е престъпление, разбираш ли? Със сигурност Да. има начин да привлечеш вниманието на детето по друг начин, защото когато ние сме били деца, е нямало интернет и социални мрежи и нашите родители все пак са намирали начин как да ни забавляват, как да играем, както казваш, че да А, отвориш книга, да разкажеш приказка, просто да Хващали разкажеш. сме, хващали сме два камъка и сме ги блъскали един в друг и сме се кефили каква яка игра и какъв шум са вдигат тия камъни, с пръчки сме блъскали. Сега живели сме толкова по-добре и мозъци ни са се развивали и въображението ни, а сега нашите деца са, ти го казаха, някакви зомбита, а то няма никакво въображение, то не може да мисли, не може да реагира в някакви елементарни ситуации, тъй като не може да се ориентира навънка. Ами, защото те са постоянно гледат някакъв екран и не виждат света около себе си, не изучават света. Да, на едно мнение сме по... Вие, например, като вечеряте, като обядвате, като сте заедно всички в къщи, както каза, твой голям син прекарва доста време в интернет, за което ти не си съгласна, но то просто е неизбежно. Той не е на 3 да му вземеш телефона от ръцете, но... О, само сте... една скоба да вмъкна. Той е на 15. До много скоро, до към 12-13 годишна възраст, имаше и той ограничения за стоянето на телефона. Той не е бил безпризорно, но вече на 14-15 смисъл, той вълнува го гаджета. Малко, нали, вече сме закъснели. Така че доскоро и той имаше ограничения. Продължи си въпрос. Та, като обядвате, като вечеряте, телефоните с вас на масата ли са, ползвате ли ги или не? Не, така като ме познаваш, айде да обясня на зрителите. Аз съм сигурна, че ти се досещаш за отговора, но телевизора е винаги черен, ето така, както и през по-голямата част на деня. Телефоните стоят далеч от масата, където вечеряме. Даже на масата аз забранявам да се говорят излишни приказки, като това да се задават някакви въпроси, които могат да почакат. Аз изисквам на масата всеки да си гледа чинията, да се храни, да си види храната, която еде, да се концентрира, да се нахраним, ако ще си говорим, да си говорим тихо, спокойно, да е тишина. Много държа на масата да е тишина. Ако получа някакво известие, чуя, че имам, няма да стана да го проверя в никакъв случай. Ако може би някой ми звъни, защото рядко ми звънят хора и може би е нещо спешно, тогава може би бих станала да вдигна и в зависимост кой звъни, да изляза да проведа разговор или да затворя. Не, телефоните са далеч от нашата вечеря. При вас как е? Ами, при нас не използваме телефоните по време на обяд и на вечеря, естествено. Тя не стои далеч от мен или е до мен или е... Даже всъщност не знам къде е, като седнем на вечеряме. Нямам представа къде ми е телефона. Аз по-голямата част от деня всъщност не знам къде ми е телефона.
Но зададох този въпрос, тъй като пак съм свидетел, аз дълги години работих по ресторантите, как като седнат двама души да вечерят, те сядат да вечерят и докато с едната ръка държи вилицата, с другата е на телефона. Те нямат комуникация, нямат, както казваш, че те нямат фокус върху храната. Трагедия, човек, трагедия. Още по-лошо впечатление ми прави, когато има и деца на масата, защото те дават пример на децата, че това е нещо нормално. Да седнеш да ядеш и да цъкаш на телефона, за което аз не съм съгласна в никакъв случай. Била съм свидетел на случка мъж и жена. Най-вероятно не е било първа среща, най-вероятно са били съпруг и съпруга. Няма значение, без значение. Те през цялото време единственото нещо, което казаха, беше да си поръчат храната и напитките и през другото време те не си казаха нито една дума. Те бяха през цялото време на телефонче. За мен това е просто... Имахме в епизода за отношения мъже и жени, точно засегнахме тази тема. Колко сме се отчуждили като партньори, как нямаме никаква комуникация и ти да излезеш на заведение, където си излязъл с цел да се осамотиш с този човек, ако в къщата чакат децата. Да, ти си избягал децата, отишъл си на някаква вечеря и накрая ще цъкаш в тъпия телефон да гледаш тъпите си нереални приятели, какви снимки са си качили. Смисъл, това е абсурдно. Аз толкова съм направила на тази тема. Ако аз не живеех в чужбина и бях, да кажем, съм отново в България и съм обградена с всички тия хора, които евентуално ме чакат в България и живота, който бих могла да имам и ме чака в България, аз този телефон ще го ползвам единствено за камера, за да снимам хубавите гледки около мен и срещи с приятели, разбираш ли? Аз няма да съм си в социалните мрежи, защото за мен това, че съм откъсната от всички вас в България и аз тук нямам такъв социален живот, даже да кажем, че имам нулев социален живот, ме кара да си робя в телефона и да компенсирам това, като гледам какво правят моите приятели в България или като гледам видеа, за да не чувствам, че съм сама и че имам скучно ежедневие, да речем. Добре, имам един въпрос, понеже трябва да вървим към края на епизода. Случвало ли ти се, ако не ти се е случвало, какво мислиш за това хората от време на време да си правим един онлайн детокс от социалните мрежи? Ти правил ли си такъв експеримент? Правила съм такъв експеримент, но то е било за много кратко време. Например, когато отидем на почивка за 2-3 дни, тогава наистина опитвам да оставя телефона в стаята и да не се доближавам до него. Как се чувстваш след тези 2 дни без социални мрежи? Бързо, първосигнално. Природена. Да. Наистина, искам да ти кажа, че социалните мрежи страшно много влияят на мозъка. Те ни изморяват, без дори да се усещаме. Защото дори вечерно време, преди да заспя, понякога и аз отново скролвам, дали ще е Facebook, YouTube или няма значение в коя социална мрежа. И след това понякога ми е доста трудно да заспя. Да. Опитвала съм, правила съм опити да заспя без телефона, с книга или просто да се легна и да заспя. Се случват много по-лесно нещата и аз съм за такъв детокс. Аз преди съм опитвала да държа телефона настрани за ден, обаче то пил някакви, я да видя сега и поглеждаш. Обаче, наскоро бяхме на семейна почивка в Франция, в една вила в гората, където за щастие не работеше рутера, а на всичкото отгоре от цялата тая природа нямаше и добра, кажи го, как се казваше, връзка, да, с мобилният ми оператор. Този телефон беше само като камера. Една седмица аз не знаех какво се случва в Инстаграм, в Ютуб. Толкова хубаво се чувствах, чувствах се толкова. Имах чувство, че денят вече не е 24, ами е 30 часа. Абсолютно. Имах чувството, че мога да се чуя мислите, имах чувството, че имам време да правя повече неща. Толкова много ми хареса. Обаче, когато се върнах в ежедневието, сега ми е много трудно да го приложа, тъй като аз си гледам и календара, какви задачки имам, отмятам там. И аз някак си корени съм пуснала на този телефон, но съм толкова за от време на време, една седмица, човек да си позволява
да се откъсва, да е по-близко до природата и по-далеч от нереалния социален живот. Тогава имаш очи и уши да чуеш буквално природата. Искам да ти кажа, че на няколко пъти съм била на косъм, не знам защо всъщност не съм го направила, просто да си изтрия с Фейсбука. Защото когато той е там, когато приложенията вече са изтеглени, някак, както казваш, че пил, бе, чакай само да погледна, ама ти погледнеш едно, то там чакай да погледна и още нещо и така се губиш времето в тия мрежи. И аз по същия начин съм забелязвала, че когато телефона не е до теб, времето наистина е много повече. Можеш да направиш много повече неща, чувстваш се много по-спокоен. Според мен една идея. Може да не пробваш да си изтриваш акаунтите, спри си ръчно от телефона известията. Така те няма да те разсейват. И ти ще контролираш времето си на екрана. Когато ти решиш, ще влезеш и ще видиш всичко ново. А не то през една минута да ти напомня, че има нещо ново за теб. Нали? Пробвай. Така. Да. Аз нощи реших да влезна в моята търсачка на телефона и да проверя кои са последните търсения, които съм направила. Ти, тъй като снимаш от лаптопа, можеш сега да го приложиш, ще ни прочетеш ли какви са последните... Добре, избирателно. Избирателно последните 5 търсения. Моите последни търсения са били за друг тег. Не ли? О, не! Защо? Окей, добре. В последното, така набързо ще го кажа, няма да го чета дословно, само ще кажа, че е свързано с една криминална тема. После какво съм търсила? Търсила съм бензостанция наблизо. Интересувало ме. Имам тук конвертор на валута. Николас Кейдж съм търсила. Това е по повод, че гледах поредният епизод на Невена, нейният подкаст, и тя спомена, че Николас Кейдж е дете индиго. Да. Имам богат татко, беден татко PDF файл. Това е една книга, която също сме споменали в нашия подкаст. И надолу вече другите ми търсения са за във Франция, когато сме били, свързани с мястото, където сме се намирали. Ти имаш ли нещо интересно в твоите търсения? Ами аз нещата, които съм търсила, са времето. Гледала съм за времето, магнитен пъзел, детски кът в нашия район. Търсила съм Silver Angel, едно вино. Също така съм влизала в джобса да търся работа и рецепти. Да, добре. Ами добре, може ли да те питам само... Я се провери последната снимка, която си направила на телефона. Може ли да я споделиш? Мога, тъй като снимам от телефона. Добре. Аз затова предварително съм си подготвила търсенията. Тогава нека да се извиня и на хората, които ни гледат и виждат, че моето качество на камерата е отвратително. Аз снимам пък с един лаптоп, който не е никак нов, кофти е, затова мога да си ползвам телефона и мога да покажа една от моите последни снимки, понеже аз съм човек, който обича постоянно да прави снимки и затова главно си ползвам телефона. Имам снимка на мен и на моето ключе. Мисля, най-вероятно последната снимка, която съм направила е на дъщеря ми. Той телефон е просто зарит с нейни снимки. Да. За всички, които ни гледаха днес, искам да им благодаря. Надявам се да харесвате съдържанието, което правим. Ако е така, може да се абонирате за нашия канал. Ако пък смятате, че темите не са ви интересни, изобщо какво правим ние тук в YouTube пространството, няма проблем. Просто продължавате да скролвате и към следващия канал. Не ни следете, не ни гледайте, ние няма да се разсърдим. Чао от нас, благодаря ви, че бяхте с нас. До следващия път. Здравейте отново. Пак съм аз. Знам, че приключихме епизода. Надявам се, че не е много неуместно да дозапиша това видео, тъй като мисля, че пропуснахме с Петя да споменем нещо много важно, което се случва в социалните мрежи и всъщност един от негативите, а именно присъствието на хейтерите, които са навсякъде, във всяка една социална платформа. Всъщност, нека да обобщим каква е работата на един хейтър на пълно работно време. Обикновено той е анонимен, не използва реалният си профил, фалшиви профили, не използва реалната си снимка, истинското си име, крие се зад някакви фалшиви имена. И каква е неговата идея и цел? Според мен масово в по-големият процент от случаите това са тинейджери, деца, които реално въобще не осъзнават за какво става въпрос
и не мислят нещата, които пишат. В повечето случаи дори се изказват неграмотно, както казах, не на място, с някаква омразна реч, която няма нищо общо с видеото, под което коментират, да речем. Но съществуват и хейтери, които са на пределна възраст, т.е. не са деца, не са тинейджери, осъзнати хора са, които може би това ги подхранва, зарежда, тъй като не харесват живота си, не харесват ежедневието си, въобще не харесват нищо от това, което правят и намират поле за изява в социалните мрежи, да завиждат на останалите хора, които може би в техните очи са по-успели от самите тях. Те намират поле за изява анонимно, без да застават с името и лицето си, да изразят целият този гняв, който имат натрупан. Дори не конкретно към човека, в случаите, даже от едно предаване на Цанов, понеже не го споменахме, аз гледах едно негово предаване за една блогърка, инфлуенсърка, която в продължение на година-две е тормозена от жена с шизофрения, която се е копчила в нея и я подлага на отвратителен хейт и тормоз от най-отвратителния хейт, който може да си представите. Тормоз по телефона, тормоз с гласови съобщения, включително засяга и детето и кълне и желая на нея, на семейството на детето и най-гадните неща, които някой може да изрече изобщо. В този случай говорим за човек, който е освидетелстван и той е болен, но в целият този хейт, дори да е от здрав, психически здрав човек или от болен човек, ако е така толкова устремен и толкова целенасочен и постоянен във времето, наистина може да доведе до някакви депресивни кофти състояния върху човека, към когото са отправени и наистина да му попречи да води нормален и спокоен живот. И затова се почвам с това видео. Всъщност, ако мога да се обърна към хората, които обичат да пишат такъв тип коментари, да се замислят кому е нужно, някой изобщо интересува ли се от тяхното негативно мнение и по-добре да го спестят. По-добре тази енергия или гняв, която имат, да я превърнат в нещо позитивно, да се занимават с спорт или физическа работа, за да изразходват над гнева, който имат в себе си. И ако масата от хора в социалните мрежи са по-позитивни или дори да не харесваш даден човек, който гледаш, кому е нужно въобще да изразяваш твоето мнение по този и далеч не градивен начин, ако си мислиш, че това е нещо градивно, което ще изгради човекът, към когото е отправено. Не, има си начин да бъдете по-деликатни и ако искате да изкоментирате нещо, което ще подобри качеството на видеото на въпросния човек, насочете се към това да му дадете съвети и препоръки или може би това, което на вас би ви било интересно. Но чистия хейт, омразата и тези клетви, които псовни и така нататък изричате, са абсолютно ненужни. Може да ги спестите, да си ги запазите за себе си. И така, лично аз, тъй като имам канал в YouTube, където качвам видеотренировки, за годината, през която се подвизавам в тази платформа, съм получила един единствен хейтърски коментар под едно мое видео за домашна тренировка за оформяне на дупе. Една госпожица или госпожа, не знам, се изрази така негативно и призова масата, която ми гледа, да не се занимава, горе-долу префразирам, да не се занимава с глупости, да не си губи времето с моите упражнения и съвети, тъй като това изобщо няма да помогне на физическата им форма да изглеждат по-добре и че единственият метод за да оформиш своето тяло и конкретно дупе е като дигаш поне 8 кг в зала и да не си губят времето с мен. В интерес на истината, този коментар ми накара да се усмихна. Странно, да, аз го прочетах сутринта, в началото на деня и се зарадвах. Аз се зарадвах, че изобщо някой отделя 5 минути да започне деня си с мое видео и отправяйки някакъв коментар към
мен. Така че това по никакъв начин ме напрегна. Аз дори отговорих и благодарих и, че е отделила от времето си и е започнала деня с мен и че да, не я пратих на майната си. Не и влязах в тона. Така че, но пак казвам, това е един единствен случай за всички видеа, които съм качила. Не мога да кажа как се чувстват наистина хората, които като вългарката, която споменах по-рано, са подложени системно на отвратителен тормоз. Аз не съм от хората, които пишат хейтърски коментари. Има хора в виртуалното пространство, които са ми попадали в полезрението по един или друг начин. Не съм харесвала начинът, по който се изразяват, изглеждат или посланието, което предават, но начина, който аз изразявам това, е като никога повече не отворя тяхно съдържание, не се абонирам за техният канал и по този начин нали, не ги подкрепям, като ги гледам. Аз ги разкарвам от моето виртуално пространство и това аз наричам онлайн хигиена. Така че съветвам и вас, ако има хора, които ви дразнят в онлайн пространството, просто ги игнорирайте, не им обръщайте внимание, дори ги блокирайте и се ограждайте само с, както и в реалният физически живот, така и в онлайн пространството, само с хора, които ви носят положителна енергия, положителни емоции и които ви вдъхновяват и мотивират да бъдете по-добри хора, а тези, които ви напрягат и внасят смут вътре във вас и във вашето ежедневие, разчиствайте ги и така, дръжте социалните си мрежи чисти. Това беше, което исках да направя като допълнение. Така, чао от мен и ще се видим с вас след една седмица в нашето следващо видео. Ако има тема, която искате ние да обсъдим, харесват ви нашите видеа, може да оставите вашето предложение в коментар. Ние ще се съобразним с вас и ще говорим на темата, която вас ви вълнува и която вас ви интересува. А пък ако ние, четирите или някой от нас ви напряга и не ви носи това, което ние искаме да носим като послание към вас, именно позитивизъм, една неподправеност и с лекота да обсъждаме всякакви теми. Ако това не достига до вас, може да ни пропуснете, може да не ни гледате повече. Онлайн пространството е пълно с всякакви хора, така че намерете вашите хора. Ако ние не сме това, няма проблем. Чао от мен и до следващото видео.